Здравейте, приятели! Днес отиваме направо какво има на моята таблетка. Така изглежда моята таблетка. Мисля, че се познава далече. Ще си говорим за нея. Първо да кажа, че тя пристигна с пълнени комплект. Това е една таблетка бяла. Това е гърба. Шкафче. И ето тук е един голям свободен плод. И това е отгоре на шкафчето. Едно много голямо красиво огледало. То е лилаво и ето тук имаме едно сърце от ДМ. Ние сме Любов ДМ. И тук има едно малко стъклено рафче. Започвам с рафчето. Като то е Рафлей. Парфюмите, които използвам най-често и нося. Това е едно бяло брокат. И ето така се отваря чекмедженцето. С бутане. И с така. Желам, че толкова разсвърляно. Един парфюм на Rap Lady Victoria's Secret, един на майка ми, два на Bon Bon Malice, един на Violette, този от цял. Тук са нещата ми за вежди. Това ми е два рулона на Garnier Nail и Mineral. И да, тук имам най-различни дезодорант на баща ми. Един парфюм на Armani, на пак на баща ми, един дезодорант мой, един на Violette, на Garnier. Пак на майка ми дезодорант, имитация на парфюм, на баща ми рол-он, мой рол-он. Така, сега започвам моите неща. Дезинфектант. Браво, аз ако нещо, нещо няма да съм аз. Един крем на Нивея за лице и за ръце. Спрей на Avon. Крем, два крема на Лавена с Невен. Един рол-он на Рексона. Лакочистител. Един крем на Nature of Giva с авокадо, крем за лице на Рома и едно мляко за писане на крем на Афродита. Браво на мене. Парфюма на Париж, който видяхте. Тук има една книжка детска. Го използвам, за да не цапам и да не бляскам това. Един крем около очен за лице на майка ми. Един мой крем за лице на Дева, който е с мицеланата ми вода, която се почисвам грима на Гарниер, базата ми за ногти на Евелин Козметик, диамантовата извивачка за мигли и сухи кърпички. Естествено, това е най-важното нещо, което поне е. И тук е едно изобретение, с което слагам тампончета вътре в него от крем на Нивея. Тук вътре е пълна мазило, една тетрадка, в която си записвам клипове, спестяванията ми, гъбичка за кок, два сапуна на Nature of Giva, това е за осветлението, едни сухи кърпички, портмонето ми се пълват с стотинки, тампони, ластик, както виждате, това е линия, която поддържа най-различни мокри, сухи кърпички, щипки, памуци, такиви кърпички, такиви и така нататък. Като цяло шкафчето не е много интересно. Нека преминем към тази част, дето тук има едно огледало. Така. Така. Сега, тук имаме едно подаръче от моят ученик. Поддържа молебите ми, което ще видите в един колекцията ми. А най-вероятно ни тампони на Бален, които махнах всичко по тях. Така ми е харесва повече. И това е точната ми. Да, тук има прах отново. Наруша да ми дигна на Essence. Ми го подариха. И всъщност ще ми е по-удобно да си сложа тетрадката там. Тук, за да ми изглежда по-годино и за да е по-удобно. Така. Тук е крим в колекцията ми. Която ще видите скоро. Шкафчето горе. Това и плота. Като цяло нямам нищо интересно в таблетката ми. Или поне на мен няма нищо интересно. Това, да. Замярвам, че толкова бързо ще свършим, но това е моята таблетка. Не е нищо особено. Освен, че шкафчето така се бута. Така, спестявания. Това е опаковка от парфюм. Като цяло няма нищо интересно. На таблетката ми, освен че кремове, козметика като цяло, която трябва да разчистя скоро. И грим колекцията ми. Ай, може да ви покажа отгоре какво имам. Пък,
какво толкова. Имам един басан на Алверде с небени шипа, по да ми е близо. Едно червило на Есенс. Тук майка ми се гармира, затова се скарват нещата. Коректора ми на Есенс, затова ми молива на Есенс. Фондютера ми на 6-я зон, който... Очната ми линия, която не е тук вътре, а е в чекмеджентето ми. Но това стои тук за украса. Четката ми за пудра, гланта ми за сминеса, сочна линия, бейби липс, още едно кабуки и спиралата ми на Maybelline, не пуша голяма. Нямам нищо интересно, а това е бурканче с моливите ми и спиши моето име, естествено. Мога да ви покажа как да си го направите. Чао и до следващия. Това е ми ласи.